Ме при напряката ни телефон Viber линия Орлин Колев, конституционалист, който да ни обясни за какво става въпрос. Здравейте, господин Колев. Благодаря, че приехте тази бърза покана. Не беше планирана нашата среща днес. Кажете ни обаче набързо, става ли Демократична България, продължаваме промяната, Демократична България, втората политическа сила в парламента и като това право на носител на втория мандат? Вижте, доколкото включването в парламентарната група и включването на членове от нея е изключително право на самата парламентарна група и то се поражда от решението на самата парламентарна група, броя на членовете на съответната парламентарна група може да варира. Тоест от началото на създаването на конституирането на парламента до края на парламента може да наблюдаваме различни варианти, в които имаме така предимство на една парламентарна група по численост спрямо друга. В този контекст тук конститутивното действие за намаляване числеността на втората по голяма парламентарна група вече е осъществено, т.е. имаме решение на самата парламентарна група и президента с оглед връчването на мандатите за образуване на правителство следва да се съобрази с числеността на парламентарната група към момента на връчване на мандатите. Т.е. не към момента на конституирането на парламента и тогавашната бройка, а към момента, в който следва да връчи мандатите. Ако мандатът следва да бъде връчен днес, то тогава втората по големина парламентарна група ще бъде не ДПС, а Продължаваме промяната, Демократична България. Тоест имаме наистина пълно разбъркване на политическата ситуация в парламента. Това се опитам да кажа. Извинете, не ви чух. Имаме пълно разместване на второто и третото място в парламента с отношение към поемането на мандата от президента, можем да го кажем категорично. Да, ако се запази така, да, точно така. Да, това ще бъде ефекта. Президентът ще трябва да връчи мандат на Продължаваме промяната, Демократична България за втори пореден път за образуване на правителство. Добре, кажете ни какво става с тези 17 депутати, които са изключени. Това са доста хора. Те имат ли право да направят собствена парламентарна група? Нова. Не. Не могат да направят собствена парламентарна група, а и не могат и да се включат в съществуваща такава, без съответната група да ги приеме. Тоест, тогава, когато имаме изключен народен представител, и това е направено, между другото, от преди доста легислатури, това се урежда в правилника за организация и дейността на Народното събрание, възприе се принципа, че след като бъде изключен депутат от съответната парламентарна група, да не може да бъде присъединен към друга парламентарна група. В този случай те ще останат независими народни представители. Качеството на народни представители не се губи, но не могат да ползват някои от, да речем, привилегиите, които са възложени на парламентарните групи. Сега имат ли право да участват в комисии? Имат ли право да участват? Правото на парламентарната група е да излъчи министър-председател. В случая те няма да могат да се обединят и да евентуално да чакат мандат. Имат ли право да участват в комисии, които все още не са разпределени, но все пак? В комисии могат да участват, да. В комисии могат да участват. Сега тук възникна един много интересен въпрос. Вие казахте, че правото на изключване е изключително право на парламентарната група, но един от изключените от парламентарната група на ДПС в същото време е съпредседател на ДПС на партията. Тук няма ли някаква колизия? Сега следва да отделим парламентарната група от политическата партия. Парламентарната група следва да се разглежда като огледалния образ, разбира се, на политическата партия, но политическата партия е организацията, която е вън от парламента. Самостоятелно юридическо лице, носител на права и задължения самостоятелно, но е вън от парламента. Докато парламентарната група има своите функции вътре в парламента. И не е юридическо лице. Парламентарната група не е самостоятелен субект. То е един неперсонифициран субект, който правилника му придава определени права и задължения, но не го припознава като самостоятелен субект. И сега да не навлизам в така детайлите на правото, за да наточим аудиторията, именно в този контекст на разлики, може едно лице да бъде
да бъде председател на партия и в същото време да не бъде член на парламентарната група в парламента. Добре, много ви благодаря. Орлин Колев, конституционалист, набързо го набрахме, опитахме се да разберем какво става след решението на парламентарната група на ДПС да изключи 17-те депутата, които подкрепиха Ахмед Доган. Чухте какво каза експерта? Това означава, че ДПС вече не е втората по големина политическа сила, политическа партия в парламента. Втора става Продължаваме промяната, Демократична България. И тъй като вторият мандат все още не е връчен, би следвал президента Трумен Радев да връчи втория мандат именно на Продължаваме промяната, а не на Продължаваме промяната, Демократична България, а не на ДПС. В същото време нещата се развиват изключително бързо. Буквално минути след като 17-те бяха изключени от ДПС, сред тях и съпредседателят Джевдет Чакъров. Той обяви, че колективните органи на ДПС се събират, за да вземат решение по повод поисканите оставки от Ахмед Доган на шестима депутати от партията, начело с председателя Делян Пеевски. Продължаваме да следим темата сега. Новини.